часове, за да ни разкаже повече. Сега обаче продължаваме с друг гост в студиото. Казваме, че децата са като бяло платно. Можем да рисуваме върху тях с надеждата, че един ден, като пораснат, ще се огледаме в очите им и ще се гордеем с постигнатите от тях резултати. Но времето, в което живеем, изисква от тях бързи решения, адаптивност и висока финансова култура. Как да подготвим децата си за света на парите? Отговорът на този въпрос дава Илиян Бойчев с книгата си «Финансовите уроци на Марти». Здравейте и добре дошли. Това бяха ваши думи в предговора към тази книга. Точно така. Да я покажем на зрителите и да кажете коя е Марти. Марти всъщност е малката ми дъщеря, но в случая Марти е момче, което научава доста уроци, свързани с парите. Целта му е да помогне на родителите си. Понеже има доста житейски разкази с житейски поуки, аз се опитах... Да я покажем пак, ми казват колегите, да я видят. Да. Аз се опитах да направя книга с разкази, свързани с финансови поуки. Тоест, това е начин, по който децата да бъдат запалени, така че да мислят за парите, да мислят как да спестяват, да мислят какво да правят с спестените пари, да си поставят цели, да имат реална представа за парите и да не изпадат в крайности. И най-вече да уважават парите и начинът, по който си изкарват. Това е вашата идея, но какво ви провокира все пак да го напишете? Защото това е много специфичен, да кажем, специфична материя, да обясните на по-малките от нас какво представляват парите, сложни понятия като бюджет, като лихви, като заплати и така нататък. Това, което ме провокира, е най-вече образованието ми и работата, която върша. Аз се занимавам с обучение, с корпоративни обучения, най-вече на търговски и менеджерски теми. И виждам, че възрастните хора имаме вече изграден модел на поведение, изградено отношение към парите. Много е трудно те да бъдат променени. Могат да бъдат направени само леки промени, но като цяло генерално не може да се променим. Модела се заражда още от самото начало, в ранна детска възраст. И моята идея, запалвайки децата, те да изградят устойчив модел към парите, което после ще се отплати в по-късна възраст, когато вече бъде създадено подходящо отношение към тях. Аз самия съм работил в страхователна компания, в небанкова финансова институция и това много ми помогна и всъщност много ме провокира да осъзная, че проблемите сега от финансово естество много често са следствие от начина, по който е изграждан модела. Кое понятие според вас трябва да започне финансовото ограмотяване на децата? Най-вече чрез уважение към финансите и към финансова дисциплина и към постигане на баланс, към това да имаме правилна представа за понятията и да мислим, да бъдем разсъдливи. Да не задоволяваме тяхно всяко желание, когато сме заедно, да кажем, в магазините. Точно така. Хубаво е, аз съм голям фен на това да пазаруваме заедно, да купуваме неща заедно и да им обясняваме нещата от гледна точка на това какво е нужда, какво е желание, какво е прищявка. И че ако едно дете се реши от прищявка, то ще може да удовлетвори голямо свое желание. Като тук не бива да квалифицираме дали едно желание е глупово или не. За децата, всяко едно тяхно желание е много смислено. Идеята ни е да го използваме като лост. Това, което аз се опитвам сега да правя с по-голямата ми дъщеря е да спестяваме с нея пари, пазарувайки заедно. На базата на цел, която тя си поставя, за нея в момента най-важната цел е да си купи цялата колекция Барбарони, което за мен е смислено, за нея също е смислено и въобще не го подлагам под съмнение. И това я движи всъщност да мисли за това как да харчи парите. Аз ви предлагам сега да видим едно видео с един наш малък гост, Борис Христов, който записахме по-рано, относно всичко това, което вие представяте като теми във вашата книга. Да ми кажеш какво знаеш за парите. Чувал ли си нещо? Как се използват? Като си купуваме... Какво си купуваш ти? Какво обичаш да си купуваш? Коли. Коли. Всяко момче обича коли да си купува и да си играе с тях. А откъде идват парите? Идват като работи. Ме и четем много книги. Какво знаеш ти тогава за заплатата? Ти каква заплата искаш да имаш? Искам на работя президент и заплата от 10 000 лева. Какво е според теб хората да спестяват? Еми, като отидеш на магазина, до магазина, но си отделиш пари и тези пари си ги отделиш, но отидеш на си купиш нещо и всяка година спестяваш, докато не стигнат парите за каквото искаш да си купиш. А къде се държат спестените пари? В банката. В банката? Да.
А какво място е банката? Имаш ли представа? Не. Не, не си ходил в банка. А не какво съм. Си чувал за банките? Еми, чувал съм, взимам с 1000 лева и връщам с 1700. Какво представлява според теб пенсията? Еми, като се пенсионирас, дава ти малко пари на живееш и друго не съм чувал. Какво е да си богат? Не има с много пари. 1 милион, 2 милиона, 10 милиона. Имаш ли някаква история, свързана с пари? Как ти, примерно, харчиш твоите пари, които мама и тата са ти дали в училището? Знам на всичко почти цените. И ако имам пари за него и добре се оправя с парите, купувам. Първокласникът Борис Христов. Видяхте, че много от нещата, дори без да са чели книжката, децата почват да се ориентират още от най-ранна детска възраст. Абсолютно. Значи в неговия случай книжката ще бъде просто надграждане. Не създаване на модели, а надграждане. За да осъзнае не друго, всичко, което каза, е абсолютно правилно и въобще не го подлагам под съмнение. Тук това, което може да надгради, е всъщност обяснението на понятията. След всяка глава има по начин, по който той да разбере понятията. Аз точно това исках да ви попитам. Как да се обясняват на децата сложни понятия, като осигуровки, кредит, заем, лихва и така нататък? Точно това съм се опитвал да направя. След всяка глава има описанията на термините, които се използват, а накрая има полуките, които Марти си вади следствие на житейските ситуации, през които преминава. Между другото, те са реални. Те са се случили. Между другото, като говорим за книгата, дайте един пример от вашата книга, точно по даден проблем. Отворете на произволна страница и да кажем как вие сте обяснили дадено понятие, свързано с парите. Примерно осигуровка. Веднага сварих на осигуровка. Това е сума, която плащаме за бъдеща полза, от която може да се възползваме. Примерно осигуровка за здравно осигуряване, т.е. да имаме пари за повече здраве, за повече медицински услуги. Или пенсионно осигуряване. Пари, които ще отидат за нашата пенсия в бъдеще. Сега колко от тях ще отидат? Кога ще се пенсионираме? Това е съвсем... Само, че преди тези понятия да бъдат обяснени, има някаква история, която обяснява на детето с примери какво трябва да разбере. Точно така. В случая тази история е свързана с дядото на Марти, който има малка ферма с животни, който следствие на повишаване на минималната работна заплата трябва да повиши осигуровките, което му създава трудности, защото той е работодател и от него зависят няколко човека, които работят за него. И точно в този разказ, който отворих, е показана другата гледна точка. Не на служителя, а на работодателя. Хубаво е в случая Борис да бъде запознат с двете гледни точки. Е, той иска да работи президент, което всъщност друга гледна точка няма. Ти си начало на държавата. Така, докато стигне до президент, може би ще мине известен път. Не, че няма да стане, просто ще мине известен път. Какво е вашето мнение за финансовото образование, което учениците получават в училище? Аз съм радетел на това да има финансово образование, то да бъде направено по адекватен начин, защото сега в момента финансово образование, освен на учителите, са моментни техни амбиции, стремежи, които те организират за децата, но няма организирана система, свързана с финансовото образование. А пък, по мое мнение, това е основата на начина, по който да живеем. Защото от една страна може да живеем по начин, по който ни се налага, но друга може да живеем по начин, по който искаме. Това са два много различни начина и трябва да има система за финансово образование. Това съм си го поставил като кауза. Ако зависи от мен, финансовото образование ще бъде задължителен предмет още от... Кога трябва да започне то? Лично за мен от четвърти клас трябва да започне като предмет, който да бъде наравно с другите предмети, които се изучават в училище. В крайна сметка, вие сте много прави, защото как действа самата финансова система е част от това как функционира самата държава. И ако децата нямат, и даже не вече децата, по-големите юноши и девойки нямат представа как функционира държавата, тогава за какво е училището? Точно така. Сега в момента сме свидетели на това да виждаме хора на зряла възраст, които не осъзнават този механизъм на това как работи държавата, какво ние трябва да направим с държавата, следствие на това какво да очакваме от държавата, как да изискваме правата си, как да спазваме задълженията си. Все повече се концентрираме върху правата си и все по-малко върху задълженията си, а те вървят наравно тези две неща. А каква е разликата в поколенията? Когато ние бяхме деца и имахме някакво отношение и представа към парите и сегашното поколение деца, защото вие имате опит с тези поколения сегашните. Точно така. От моя опит и от това, което съм чувал,
е било, може би, малко срамно да се говори за пари. Малко срамно да се казва цената на нещата. Било е тема табу, наред с други теми. Сега в момента обаче има толкова много информация и младите, малките деца изискват да получат тази информация, че трябва да говорим с нея. Не трябва да ги ограничаваме от това да знаят цената на това, което купуваме за тях. Това е по-отворения подход, може би, е разликата. И това, че всъщност тя не е тема табу, тя е страшно важна тема. Това е едно от нещата. И другото е да не мислим, че дадено нещо, което много желаем и което ни движи, е глупост. Защото за даден човек глупост е нещо, което за друг човек е много смислено. Да кажем, примерно за мен, да отида на футболен матч е много смислено, но за друг може да е глупост. Тук няма правилно и грешно и всеки трябва да намери своя модел да управлява парици, но по подходящ начин. Така че те да му служат. Не ние да служим на тях, а те да служат нас. Борис каза, че богат човек е този, който има 1 милион. Не го отричам, но в същото време трябва да се гледат и разходите, защото според мен богатството най-вече се изразява време. Време, в което да правим нещата, които искаме, и това ще стане най-вече чрез наличните средства, чрез подходящия баланс между приходи и разходи. Между другото, когато разгръщах книгата, ми направи впечатление, че вие обяснявате на Марти какво трябва да получи като чиста сума един работник, служител и така нататък. Но вие обяснявате, че върху тази чиста сума има удържане на данъци, на осигуровки и всичко останало, което ние възрастните знаем. Но обяснихте и гледната точка на работодателя, защото винаги, когато човек отиде да работи някъде, не го интересува толкова какво е положението на работодателя, колкото това колко ще получи като заплащане. Точно така. Хубаво е да се видят и двете гледни точки, защото не се знае. Борис може да стане работодател и пожелавам да стане работодател. Аз съм бил и от две страни на барикадата и все още съм и виждам, че нито едната страна, на нито една от страната не е лесно. Има различни предизвикателства, но ако се вникне в успешна страна, ще се приеме, че работата всъщност е взаимен принос към общо задължение. Не различни задължения, а принос към общо задължение. И тогава всъщност се получава добри резултати, когато смятаме, че ние допринасиме, не просто вършим нашето задължение. Просто нагласата към работа, нагласата към парите е определяща за бъдещите действия. Като човек, който сте консултирали различни бизнеси, помогна ли ви това в написването на книгата и изобщо проблемите в корпоративния свят, доколко могат да бъдат така представени в света на децата, така че те да бъдат разбрани от тях? Помогна ми изключително много. Самия ми опит за това, че работя с възрастни и ги обучавам. Виждам начина, по който те възприемат реалността, задълженията си, дори и парите как ги възприемат. Много ми помогна. На още повече ми помогна началото на COVID, понеже книгата е започната тогава, още по време на първата вълна. Тогава имах един месец, в който си седях вкъщи, както си най-вероятно всички. И тогава реших, че това е най-подходящо време да леко да се приземим и да използваме опити. С тогава започнах да пиша тази книга с идеята да помогна като цяло на моите деца, когато пораснат, да им обяснявам за парите, но също време и на всички други деца. Но всичко това, което съм написал, е следствие на опита и на образованието ми най-вече. И пак с Лиза се повтори, ситуациите са реални, с малко доза художествена измислица, т.е. по-скоро художествено описание, така че всеки да се припознае. Аз съм сигурен, че на голяма част от децата между 7 и 11 години, половината от нещата са им се случили, може би и повече. Като последен въпрос, до кой искате да достигне вашата книжка? Защото предполагам, че децата едва ли ще намерят, може би родителите трябва да се позаинтересуват и да започнат работа със своите деца, така както вие сте го описали. Според мен активната страна трябва да бъде родителя и да се чете заедно родителя с детето или бабата или дядото с детето, за да може да се обясняват понятията, да се изличат изводи и най-вече да се обсъди как този модел, който те четат, да бъде приложен към техния живот. Как да си спестяват пари, за какво да си спестяват пари, просто да го обличат индивидуално с детето и то да бъде съобразено с него. Това е най-добрият вариант, но като родител го казвам, активната страна е хубаво да бъде у самия родител. Благодаря ви. Илиян Бойчев с книгата си с полезни съвети и финансовите уроци на Марти беше наш гост.